Здравейте, прекрасна група! Какво предстои при нас? В момента предстои последния поток на обучението 30 дни съдържание за 2 часа. В него ще ви покажа как да създавате съдържанието си, така че винаги да знаете какво да качите. Да не се налага да се въртите в колелото на хамстера, да сте наясно с това какви типове съдържания се редуват, защо се редуват и каква е конкретната цел. Защото съдържанието в Instagram трябва да бъде с конкретна, точна и ясна цел. Така че ако искате да запазите вашето място, останали са само 4 свободни места, то сега е момента, цената е 30 евро, а за дамите от VIP общността има специална отстъпка, така че ако желаете да се включите в нашата общност, заповядайте, изключително много ще се радвам да работим заедно по вашите теми и да успевате да се развивате успешно в социалните мрежи. В момента имам прекрасни отзиви, както за 30-дневното обучение, 30 дни съдържание с 2 часа, така и за VIP общността. Дамите се развиват прекрасно, имат все повече последователи, все повече гледаемост. Говорим всяка седмица на различни теми, имаме на живо Zoom срещи, които са най-прекрасното нещо. Изключително много се радвам, че успяхме да направим тази общност и най-важното е, че няма да сте сами. Тоест, дори да започвате от нулата, ще знаете, че сте наравно с някой друг, който е започнал. Всички дами там са минали от нулата, кажи речи, и в момента развиваме заедно профилите. Така че не пропускайте последния шанс за това обучение. Ще бъде другата седмица на 19 от 11 часа и ще има запис, ще има домашни задачи, които са изключително важни, за да може това, което сте научили през тези 2 часа, да може да го вложите. И най-хубавото е, че ще работя директно с вас по вашите профили. Ще ви задавам въпроси, ще ви карам да пишете, да се включвате, за да може това днес да е един смислен, стойностен workshop. Аз не правя вебинари, не правя неща, които са на запис, не давам празни контент календари. Аз ще ви изпратя и ще ви дам основата, за да знаете какво да правите в Instagram.